ужасяваща картинност. Не са живи. Не са живи. Непозната по своите мащаби човешка трагедия. Здравейте в утрото на 24 ноември, ден на национален траур. Две трагедии белязаха началото на тази трудна седмица. Ще включим сега Ева Костова, която е в района на вчерашната катастрофа на автомагистрала Тракия. С нея е и Васко Пиргов, който е секретар на областния съвет за сигурност в Перник и е всъщност един от хората, отишли първи заедно с полицаите и пожарникарите на мястото на инцидента. Ева, здравей! Добро утро. Намираме се на около 2 км от мястото, точно при разклона за село Боснека. От тук надолу вече е отцепено и достъп по-натам нямаме. Платното обаче в посока София, както може да видите, вече е отворено за движение. Това платно обаче посока Дупница остава затворено, докато тече работата на екипите тук. Добро утро, сега казваме и на Васко Пиргов, един от първите озовали се в вчерашната нощ тук. Какво заварихте, когато дойдохте и всъщност към колко часа беше това? Ами към 3:30 бех на около 100 метра от автобуса убиец. Като дойдох тук, беха органите на областна дирекция на МВР Перник, противопожарна защита с 2 автомобила. Някъде около 3:40-3:45 горе-долу дойде комисар Николов, който веднага влезе в ролята на водещ и по негови указания вече и полиция, и противопожарна защита работиха. След това вече дойдоха в по-късните часове и всички, които вчера ги гледате по телевизията, вчера сутринта. Какво видяхте? Първото, което ми направи впечатление, въпреки че платното не е като сега сухо, а беше валеше и мокро, автобуса няма дори един метър спирачен път. Това навява на мисълта, че шофьора не е натиснал спирачките. Второ, пътувайки с вашия екип насам, вие забелязахте за пътната маркировка, преминавайки от една лента в друга, така наречената шумяща маркировка, която издава гумата, като настъпи тази маркировка, издава един характерен звук. Само на 1,5 км обратно видяхте, че магистралата е отклонена за ремонт. Това също навява на мисълта, че шофьора няма как да е заспал. От отклонението до тук е около 3-4 минути. Няма как да е заспал. Доколкото разбрах, автобуса е произведен преди 3 години, което също изключва някаква техническа грешка, въпреки че казвам, според мен, 10% оставям вероятност за техническа неизправност. Евентуално да са отказани спирачките на това. Сега, вчера тук чух някои мнение, че е гръмнала бутилка за сгъстен въздух, което е на спирачките. При това положение, понеже съм технически, смея да твърде, малко грамотен, на задните цилиндри на автобуса веднага блокират колелата и той не може да се движи. Това е направено с цел, когато няма въздух в системата, самия автомобил да не може да се задвижва. Това да, т.е. изключвате и това като вариант. И това го изключвам като вариант. Този тътен, който се е чул от пазача, тук долу има една кариера, не може да я видят зрителите. Това е поради спукване, срязване на предна дясна гума, след това, качвайки се на бордюра, няма как да ви го покажа тук на место, там се вижда ясно. Той реже знака, ще помоля вашата камера само да покаже, е този знак отсреща, същия знак, той го реже, този знак, да, реже го и знака е изпъща на 45 метра напред. Това, влизайки в мантинелата, той почва предно-дясно колело, там гърми гумата, набожда се на кола и
започва сама джантата на предно-дясно колело, започва да се движи по колоите. Затова първите колчета са обърнати наляво. След се вече на завъртане, може би се е опитал да овладее автомобила, но пак няма автобуса, но пак няма спирачен път на самото платно. Само волана да нави наляво. Поднасяйки автобуса, следващите колчета са обърнати в другата посока, което така, ако се направи една компютърна графика, ще излезе достоверно. След се на което, след около 150 метра, 150, по-моему не съм мерил, там следствените органи предполагам, че това са го измерили, автобуса се врязва вече в тази мантинела, която разграничава... Разделителната. Да, разделителната. Врязва се с... не мога да ви кажа вече, но там скоростта вече е убита до колко километра, не мога да преценя. Врязвайки се в нея и спира вече по средата на двете мантинели. Сега, според мен, автобусът е бил зареден добре с гориво и стъпвайки още в... срязвайки предна дясна гума, резервара се намира малко след нея. Резервара е разрязан, предполагам, че е пробит. Дизеловото гориво изтича. Дизела е трудно запалима течност, но от тези искри, които са появили от триенето на желязо в желязо, има нагряване. И тук се получават едни пари на танковете, които съм служил 20 години. Има така наречената термодимова апаратура, което създава един облак, мъгла. Това е изпарението на дизела. Предполагам, че това нещо, навлизайки вътре в купето, е задушило най-напред. Задушило или пък по някакъв начин им подействало, зашеметило, нали, пътниците вътре. След че на втория удар вече, когато спира автобуса, сега аз го чух, но не мога да го потвърдя, защото не съм го и видял, а това не ми е и работата. Автобуса и следствието ще го докаже, се пали отпред. Някой казва, че е видял туби. Това може много лесно да се провери и предполагам следствените органи ще го направят. На първата, т.е. последната бензиностанция преди автобуса да автобусите, те са 4 на брой, преди да навлезат на територията на България, те са зареждали. И знаем, че в момента в Турция инфлацията е голяма и горивото там е по-евтино и предполагам, че отпред резервната гума на тези автобуси се намира точно в челото, отпред. Има там една решетка, която се маха. И ако там е имало една или две туби с бензин, така предполагам аз, което вече бензина пали много лесно от една малка искра, пали и самото горение на автобуса е продължило не повече от 5 минути. Фатална е края на тези хора, те са имали 5 минути за отреагиране. Тези, които са седели на последната седалка, са чупили задно дясно стъкло, няма как тук да го покажа на автобуса, и оттам са скочили, в момента са в Пирогов, и дано Господ да им помогне да останат живи. Това е вашата оценка на ситуацията. Да. Смятате ли обаче, че по някакъв начин състоянието на пътя би могло да допринесе за това, което се е случило? Чухме такива мнения вчера, бяха изразени включително кмета на Перник, на чиято територия се намираме. Говореше се за недостатъчно знаци, за много голям наклон точно тук. Той даже се вижда и много добре. Чухме дори мнение, че камионите, които излизат от близката кариера за инертни материали, често посипват камен на пепел и пясък по пътя. Вие познавате този път добре? Ами, аз много често минавам от тук. Камионите, сега не минава нито един, но те отбиват отдолу. Тук на тази отбивка слизат на път. Тоест, те нямат достъп тук до тази част на магистралата, имате предвид, да, така че това не би могло да бъде причина. Това не би могло. Второ, ако слеземе надолу по пътя, но сега е забранено, ще видите два големи кръста. Тук
този участък е концентриран с пътно-транспортни произшествия. По каква причина има, да, виража е доста голям тук наклона на пътя. Деневацията на пътя също е много голяма. Предполагам, че аз вчера изразих мнение, тук трябва вместо този знак, който е долу 120, тук трябва да има знак с ограничение поне 90 км, ако не и 60 до излизане на разклона за Старо село. Просто... Значи казвате и предвидената скорост също е фактор, който най-вероятно е допринесъл, за съжаление, за случилото се. Работата на екипите тук продължава и през днешния ден, на най-вероятно и още дълго след това ще бъде сформирана и група от регионалното министерство, която ще обследва състоянието на настилката, на маркировката, на знаците. Експертизи трябва да докажат какво точно се е случило, дали сблъсъка е бил първи и избухването в пламъци е последвало, или пък се е случило точно обратното. Автобусът около 21 часа с нощи беше изтеглен от мястото на инцидента към поделение в Перник. Платното обаче, както казахме в началото, в посока Дупница остава затворено за всички преминаващи от тук в тази посока. Осигурен обходен маршрут през Радомир. Благодаря ти, Еве, на теб и на твоя събеседник. Ще продължим темата по-късно в Здравей България, когато в студиото ще говорим с пътни експерти и специалисти по пътна безопасност.